Тодор Андреев, от улица Евел Георгиев. Съобщение до един богат куклурист. Богат е ти това толкова скросно, че те баннаха от Давин Черезов. Каква? Рибите ти сигурно идват от ChatGPT. Толкова си лесен за вдишване. Съблюдавай. Първи прокрастинатор. Правиш епизод 6 със седмица. Всъщност е 7. Добре от безработица. Дори агентът те ви. Мамица. Виждаш огледалото. Изпитваш срам. Голите ти снимки са от Дона. Аз страхам. Аз съм Си забавен, ама си просто бавен. Малък като малкият си кок. Лор. За да те вдишам, дори не трябваше да казвам кок. Нито пък лор. Опа! Така те вдишах, че се селя с останалия кокаин. Надявам се това да е достатъчно задоволително.